Добро утро на всички представители на медиите. Бих искала да обявя, освен че вече официално нашата парламентарна група с 59 подписа внесе вота на недоверие за финансово-икономическата политика към правителството на Кирил Петков в деловодството на Народното събрание. Снощи внесохме промени в изборния кодекс. Абсолютно убедени сме, че трябва да дадем възможност на българските граждани на предстоящите предсрочни избори да гласуват не само с машина, но и с хартиена бюлетина. Нещо повече. Дори сме предложили в програмата за тази седмица на Народното събрание да бъде разгледан онзи законопроект на БСП, който някак странно вече 2 месеца престоява в чекмеджето на председателя на правната комисия от Продължаваме промяната. За нас е абсолютно необяснимо как коалицията, част от която внася такъв законопроект, другата част да не допуска за разглеждане и обсъждане темата в детайли. Именно заради това ние считаме, че освен нашият законопроект за промяна в изборния кодекс, който е изключително належащ да бъде разгледан в правна комисия, следва парламентарната зала през тази седмица да разгледа изборния кодекс, внесен от парламентарната група на БСП с вносители Георги Свиленски и Филип Попов. Още повече, че, доколкото знам, БСП на своя национален конгрес взе решение за подобна промяна. Въпроси имате ли? Благодаря за вниманието.